Предложението на кмета на Варна от ГЕРБ Иван Портних за по-високи глоби за репатриране на автомобили бе прието днес на 36-та общинска сесия в града. По този начин в джоба на общинската хазна и този на Портних ще влязат още пари за сметка на бедните жители на морската столица. До този момент на варненци глобата им струваше 30 лева, за да приберат своите вдигнати коли. От този момент, след намесата на герберския кмет Иван Портних, вече те ще трябва да плащат от 45 до 55 лева, в зависимост от това къде са били репатрирани колите. Ще бъде въведен принцип на райониране, като цената на репатрирането ще се сформира в зависимост от разстоянието до паркинга под Аспарухов мост, където се оставят вдигнатите от двата паяка в града превозни средства. Ще бъде въведена и такса за извозване на излезли от употреба автомобили. Общинският съветник от Атака във Варна Станислав Темелков е категоричен, че вдигането на таксата няма да завиши контрола, а само ще направи финансовото положение на варненци по-тежко. Идеята за общината е не да събира пари от глоби, от данъци, а да има нейната функция е контрол в града. И не мога да се съглася, че вдигането на цените на дадени услуги ще доведе до повече приходи в бюджета. Напротив, то трябва да има ефективно въвеждане на контрол в града, а не да частни случаи да хващаме и да ощетяваме гражданите с големи суми. Идеята е да има повсеместен контрол и да се знае, че в града има ред. Така всички ще бъдат доволни и ще има един добър облик на града. Партия Атака единствена защитава интересите на българския народ и подкрепя каузите, които са в негова полза. Националистите стоят твърдо против обира на управляващите, които искат да стават все по-богати за сметка на обикновените граждани.